21 юли 1969 година. Тридесет години по-късно. Ще тръгваме ли за Марс? Ами откъде да минем? И покрай Луната е оттам вдясно. След още 20 години. Подаване на заявление за членство на България в Европейската космическа агенция, защото само България не членува там. Ще направим всичко възможно да изпратим мъж и жена, които да бъдат първите български астронавти в НАСА. Ще направим всичко възможно и към тях да се присъедини и един северно-македонски астронавт. Космическият план на Има такъв народ стана повод за коментари и от другите участници в парламентарните избори. Представи си, горе са в орбита българин и северно-македонец. Е, те как започват междузвездни войни? Аз адмирирам идеята за български астронавти и моето предложение Иван Стоименов Гешев. Астронавтиката по-съществено щеше да бъде, ако господин Слави Трифонов беше дал сериозен отговор или прочит на международната политика на България. А самата идея се оказа стара и не на Трифонов, но все пак предложена в неговото предаване. Давай да тая програма и да не правим правителство, то по-хубаво човек да има програми, отколкото ще да няма. Ще ви дам тая програма. Ти ли си я написал? Да влезем в Европейската космическа агенция. България трябва да влезе в космическата програма на НАСА. И това, което искам да чуя като дебат между политическите партии, дали следващия български космонавт трябва да тръгне с програмата към Луната или с програмата към Марс. А темата влезе и в северномакедонските медии с заглавия. България не ни пуска в Европейския съюз, но ще ни отведе в космоса.